Величае душата ми Господа и зарадва се духът ми в Господа, Спасителя мой, защото погледна милостиво на ниското положение на слугинята си. И ето, от сега ще ме облажават всичките родове, защото силния извърши за мен велики дела и световно е неговото име и през родове и родове. Неговата милост е върху уния, които му се боят. Извърши силни дела със своята мишца, разпръсна уния, които са горделиви в мислите на сърцето си. Свали владетели от престолите им и въздигна смирени, главните напълни с блага, а богатите отпрати празни. Помогна на слугата си Израиля, за да покаже милост, както бе говорил на бащите ни към Авраама и към неговото потомство до века. Thank you.
Сътвори в мен, Боже, чисто сърце. Дари ме с нов, съзнаващ дух. Не ме отхвърли от Твоя съвиждащ поглед. Не ми отнеме и Твоя свят дух. Отеши ме отново с Твоята помощ. Твоят приветлив дух нека ме съхрани. Thank you.
така Бог обикна света и му даде своя единороден син, така че всички, които вярват в него, да не погинат, а да имат вечен живот. Алелуя! Thank you.
с радост отпътувам по Божията воля. Сърцето и душата нежно, тихо, са утешени. Както Бог ми възвести, смъртта за мен е сън. Христос, истинният Божи Син и верният Спасител, Него ти ми позволи да видя, Него да позная, като мой живот и изцелител. Страданието и смъртта. С голяма милост, Боже, ти ми го представи и целият свят покани в Неговото царство. А драгоценно му слово, което ни спасява, навсякъде отеква по земята. Той за неверните е избавител и блажена светлина, за да освети и поведе онези, що не те познават. Той за народа Израилев честе, слава, радост и блаженство.
може да развържа връзки, стегнати във възел? Дали ще може да откъсне той, що на сърцата ни лежи? Ах, скръбната раздяла с бащите ни причинява болка и страдания. И що ми стръгнат от гърдите ни сърцето, повече от смърт гледи. Нашите сърца са те, бащите. Мислят те за нас, за той, което ни боли. Те молят се за нас в отговор на нашите въздишки и за това, което детето още не разбира. Те разпознават тези времена и суетата на земята. И за това, в отговор на тяхното моление, Бог е верен и великодушен. И за мен баща ми уважава, бе изпросил хиляди благословии от портата богата на небето, чрез своите молитви, поучения, уроци, грижи, ме изпълваха с доволство всеки ден по пътя Божий. О, сега откъсната от мене, ах, как яростно боли. Да, аз трябва да живея без тогова, който бе сърцевината на моето сърце. И сега утехата, докато жив съм, благодарност в мисълта за него, страдание и радост. А Бог, когато той обичаше и който беше негово убежище, сега го е приел с последните му думи. Скупнеш, те чакам, Боже. Желанието му е отолено, стремежът му задоволене. А аз, синът, му посвещавам радостите от Исуса, изобилни. Сега той свири радостните песни на небесния ликуващ орган, а ангелите се присъединяват с изящно сладко песнопение. Тук нашите песни изобилстват. Стравните ноти на скъпта, изпълнени с диези. Но там, в небето, е радостно и бодро. Спи в мир, обични татко. Прощавай ти, душа блажена. Опечаленият ти си в дълбока скръб изписва той на камъка над гробен. Тос, който тук лежи, със своите дарби умееше да радва Бог самия. В награда неговия дух ущастливен бе да бъде член от хоровете на небето. Still to you.
О Христе, Ти спомен блажен, иста радост Ти дари на моето сърце. Тя по-сладка в меда е и от всичко на света. По-нежно Твоето име не би могло да се изпее или по-щастливо да се чуе. И мисълта е сладостна за Теб, о Исусе, Сине Божий. Ти пътят си за каещите и милостив си към онези, които тъзуват. Ти благо си за търсещите и за тези, които те намират. Езикът няме, а писмената ни безсилни. Само вярата през изпитания познава Христа. Какво е Него да обичаш? Сладост в сърцето на Исус, извор на живот, светлина за ума. Отвъд в вечна радост и вечен купнеш. Ти, чуден господар и победител, неописуема наслада и осъществен купнеш. Стой с нас, бъди с нас, не ни оставяй и ни озари със светлина, пулсираща в тъмнината, изпълваща света с нежност. Исусе, Ти си любовта най-съкровенна. Ти, най-милостивият от хиляди. Нека това да изрека. Thank you.
Thank you.
изразим нашата огромна благодарност, че въобще можем да бъдем тук в една от най-добрите зали в България. Наистина трябва да се гордеете с тази зала. Ние се чувствахме прекрасно тези два дена, в които се упражнявахме за този концерт. За нас беше огромен подарък да свирим при такава акустика. И тъй като сме сега в Страстната седмица, днес е Велика сряда, ще ви изпълним една малка част от едно произведение, което е от най-големите шедьоври въобще в музикалната ни литература. Стабат Матер на Перголези. Той е написал това произведение малко преди смъртта си и се е заминал от този свят на 26 години. В това произведение се описват страданията на Божията майка.